Възможно е да се влиза в апартаменти, възможно е да не се влиза в апартаменти, в зависимост от спецификата на сградата. Всяка една сграда има най-общо невралгични точки, които със сигурност ще бъдат отгледани. Те може да са извън невралгични точки в конструкцията, може да са извън вашата жилищна площ, може да са в общите части. За всяка сграда ще е различно. Някой друг апартамент може да се отключи. На някои места, тъй като конструкторите също прилагат два модела, открит и закрит способ, дали ще е с изчупване на някаква връзка между бетонни елементи, или ще прилагат инфраред, ултразвук. Това пак е по преценка на експертите. Така че такива неудобства ще са част от вашето ежедневие. Аз не искам да ви залъгвам и с това нещо да се навърга гнева ви. Ще изпитаме дискомфорт, за който пък утре ще сме доволни. Това е плана за фокус. А стари тераси, които са обкатени с вид, ще подметнат ли с ПВЦ до грама? Може ли? Не разбрах, извинявайте. С дограма ще се подменят тези, които са обкатени с ПВЦ до грама и тя не е достигнала нужния клас, който поставя минимум до грама и прочее. Разбрах, а тези винкиловите? Задължително. За тези винкиловите ми предполагам, че редно да се подменят. Редно да се подменят, защото много от тези допълнителни интериори вие имате купческо завеждане, логично да се подменят. Търсим адаптяване на този етаж, кафява занимата, на този бяла, по-широка. Не ви чухте, ще се търсим адаптяване на външни области. Цветоволи. И цветоволи, като размери на Цветово всички сме свидетели на доста колоритни и пъстри сгради в цяла София. Там ще е виждане на архитектите. В никакъв случай това да е ограничава и да лимитира тяхната мисъл, че една сграда ще е чисто бяла, чисто синя. Тя пак ще е функция на... Смисъл, имаш предвид примерно добранителя, че все една кафява, като цвята, Не мисля, че ще измана такива подробности, ако е висок клас в грамата и кафява, да я махнат за високо така да кафява. Няма ли му кафява? Госпожата мисля, че чакаше да се казва. Само един въпрос. Санирането на сградата има ли отношение към тя теоретично трябва да се санира, към заплащания данък, който плаща собствениците всяка. Съгласно закона има, но съгласно тези казва в момента, а именно, че държавата и финансира няма да имат облечение данъци. Облечението само единствено това съдират за собствена сметка, и това е ясно разписано. Заповядайте. Във връзка с последния въпрос, който беше, ако един човек не е съгласен, целият плод, защото нашия живот се състои от темата. Това опоручава цялата система за санирането на целият плод. Един човек може да може да ръкне целият проект. С голямо съжаление, може трябва да го заявя за пореден път. Не, това е абсурд. Ами, абсурд е, но няма механизъм, няма инструмент, с който насила тези хора да мотиват да влязат, да участват или да отворят жилището за да подигнат него. Значи не сила да зависим от жилище. Когато се точно саниране е необходимо разрешение на зададено жилище. Как се влиза в жилище, когато е точно саниране? Собствеността като неприкосновена не е само това, което е отвътре. Така. Значи всичко произхожда от закона собствеността и принцип в правото, който регламентира тази неприкосновеност. Няма как да нарушим права държава, европейска държава, с разписани регламенти, десетки. Жалко да се каже. Поне се говори за подадени штрангови, това се отнася само за подадени или за неприкосновените подадени. Зависи какво се запише в експертизата. Възможно е експерти да запишат смяна на штампове на топла вода. Възможно е да запишат изолиране на такива штампове. А възможно е да запишат на стена вода, макар че не считам, че изолирането на штампове на стената вода ще продължи енергоефективността на сградата. Не съм корифей в тази сфера. Всичко ще бъде функция на експертно мнение. Да, просто на експертно решение. Точно така. Около пространство влизат ли? Тротуарите от... Не. Не влизат. В 712
бъде ли минус? И дали въобще има смисъл да кандидатстваме за това, че сме спрели радиаторите си? Има смисъл да се кандидатствате, тъй като вие по някаква форма се отоплявате. Дали е на ами, възможно е в тази ситуация да предпишат, гадая само, да предпишат подмяна на инсталацията и регулиране на мощностите, така ще да бъдат по-ефективни и по-екологически съобразени. Не ви решава това, нито научава, нито възможно да се имаме хора, които с психическо отклонение и не могат реално да ги задължат да се движат. Нямат хора, които нямат седмици, Ако са с такова ментално състояние, каквото цитирате, трябва да са някаква форма на запрещение или да имат настойници. Попечители настойници. В нашия ход има един, който майка му почина и няма. Има роднина, но те не искат да го... Има производства, които районната администрация и районния кмет финансира и респективно определят като решител, така че може да се заеме. Просто място трябва да бъде задължение на казус. Нашия въпрос, примерно, одобрени сме нашия лоб, примерно, одобрен, всичко изкарано и започне да се действа с 100% желанието, съгласие. В един момент, след 5-6 месеца, един ще отказва и след като е направил много разходи и се преустанови, как ще се процедира да отговорим? Мисля, че и цитирах в прежде изказване мое, че ако се саботира процеса, независимо на коя фаза е, всички разходи, които са инкасирани до този момент, ще бъдат предявени към Сдружението на съюзниците. Благодаря. Завърших ли? Да. И още едно пояснение за мен. Когато се показвате тук историята за програмата, ясно е, като късовете можах да ви разбрах, че пише смяна на подмяна и направа на хоризонтално подаване на топлофикация. А вие казахте, че когато се налага подмяна, направа на хоризонтално подаване, че ще има финансиране от Сдружението. Нещо много ясно и искам да го разберете, ще го обяснявам колкото пъти кажете, но е важно да го разберете. В момента има, които са в чужбина. Как да вземат тяхното съгласие, който ще ги дирим. Ще ги дирим, ще се молим. Това е много. Ще помагаме. С пълномощни, разбира се, може да се делегират такива права. Може ли? Имам въпрос. Секунда нещо да слушаваш. Понеже проверих за апартаментите, които споменаха въпроса, ако има 2 или повече апартамента на собственост с един човек в дадена сграда, сумата трябва да решава 10 000 евро. Това е данъчна оценка. Ако надвишава 200 000 евро или 396 000 евро данъчна оценка, тогава се заплаща разлика. Два бързи въпроса. Първият въпрос е какво става с семействата, които са си направили ремонта в по-голяма част от много отговарям. Да, чакам за първи път. Отговарям на първи въпрос. Това е много хубаво, че са вложили. Много от тези интервенции обаче са повече от 15-20 години. Не, че съм песимист, но в резултат на спортизирането енергоекспертите ще кажат дали тези материали, които са използвани, покриват необходимите по норматив изискуеми към момента или не. Тоест дали ще доведат до достигане на енергиен клас С или не. Ако не достигат, безвъзмездно ще им бъдат сменени, независимо дали е дограма или е топлоизолация. При всички положения, ако имаме разминаване в дебелината и даже не в материала, но в дебелината на хидроизолацията 5, 7, 10, ще търсят уеднаквяване.
Тоест тази топлоизолация ще бъде свалена и ще бъде променена с нова. Вторият въпрос е с фотоволтаичните централи. Имаме идеални условия за фотоволтаични централи, хоризонтални покриви. Предвиждат се и такива мерки с изграждане на възобновяеми енергийни източници. Но аз по-скоро поставям под съмнение, че някои от блоковете в Люлин ще бъде изпълнена такава мярка. Ще ви кажа защо, защото общата практика показва, че енергиен клас С и това, което е преди 20 години в Германия, бившото ГДР е извършено, че топлоизолацията и промяната на програма и включително промяната на щрамовете е абсолютно достатъчно за да достигне до клас С. Благодаря. Вие знаете, че голяма част от балконите в блоковете, една част са остъклени, други не са. Как ще подхождат по отношение на общите изглед на сградата? Имаме уверението, че ако имаме 7 от 10 остъклени, няма да остъклят и другите 3. Архитектите са натоварени с задачата да мислят по отношение на тази визуализация на града, да сградата, защото е приличен вид. Макар че не приличен вид, за мен е едно, за вас е друго, всеки има различно е въпроса. Както и няма да задължават това, което преди малко говорихме, отвореността на крилата всякъде да е еквивалент, да е една и съща. Ще се подхожда индивидуално, на блок по блок, вход по вход. Няма да се събарят балкони. Преди това се включва на въпроса ви. Дружения, които правим, примерно в входа или два входа, нали, трябва да отговарят на минимум 36 апартамента. След което ви делегираме правата на вас, доколкото разбрах от министъра Павлова. Ние това роля ще изпълняваме за избиране на поръчката, как контролираме ли нещо, как се избира примерно изпълнител на докрама и така нататък, ако собственика, примерно, не е съгласен с това, което предлага. Затова имаме закон за обществените поръчки, който е валиден на територията на цялата страна, за мен, за вас, за всички институции, физически и юридически лица. Вие ще участвате в процеса пряко, не косвено. Идеята е, ако желаете да си наемате и външни лица консултанти, но това най-вероятно ще е за ваша сметка, или някои от вас, които са технически ремонтни и бъдат авторизирани с решение на Сдружението да ви представляват в целия процес. И в избора на изпълнител, и в надзора, ако щете, и в изграждането. Фактическите страни. Тази е формата. Що се касае за насъждението ви, че ви делегирате права, вие делегирате права до толкова, доколкото ние да ставим едно цяло и целият поток от финансиране да минава през общината, защото друга форма няма. Друга форма няма, по която да ви се предостави този безвъзмезден ресурс. А за трети Михайлов, има ли подобна среща за трети Михайлов, както е тази сега? В понеделник за 4-5 микрорайона събрахме 56. Днес разделихме другата част на Люлин 90. Не предвиждам, но ако ще събрани, подайте сигнал, ще се яви. Или ако имате готова организация на председатели на етажна собственост, които днес проявите интерес, заповядайте. 5 човека, 10 човека ще има място в общината, след да ви сега не е пълно. За момента не е пълно. Днес тези две срещи, така съвсем на андро се опитах да ви запозная и да ви презентирам какво следва. Искам да попитам за собственици, които са починали и наследниците не са се прехвърляли имота до шефски Удостоверение за наследници, по силата на което те стават собственици. Иначе това се изчепва, да, това е страшно.
собственика на имота не трябва да участва и може негови роднини. Ако е пълномощен, може и роднина, може и непознат. Добре, трябва да зададе начало това за енергоефективни мерки на санкционите. Колегата започва да цитира врати, шахти, може да има някакви устаряли съоръжения, обслужващи асоциалната дейност, които трябва да инсталация. Вечер. Път 023 имам два основни въпроса. От 60 апартамента в блока, 21 са собствени и 39 са под наем в общината живеещи. Всички са живеещи, нямаме в блока, които да извършват търговска дейност, в значение на 3 магазина, които се намират под блокно пространство, които са собствени, т.е. самите собственици са ги закупили в 1997 година и те са собственици. Те си извършват търговска дейност, едно кафене плюс 2 магазинчета малко. Първият въпрос е, ние по този ЗУЕС сме, тези, които сме под наем към общината, се водиме собственици ли? Наематели, но можем ли да образуваме сдружение и да кандидатстваме по този проект? Блок е от 60 апартамента. В самото начало, може да обърнете внимание, споделих, че навсякъде, където фигурира като собственик Столична община, респективно район Вид, пишете ни, че сме съгласни на вашето общо събрание, ще ни представлява общината упълномощено от мен лице. Проведохме такова събрание, изпратих предварително покана до общината и по именен факс, бяхте изпратили представител и присъства на събранието. Представител присъства? Представител на община ли присъства на нашето събрание? Въпросът е? Дали не водите като смисъл, дали има някакъв проблем за проекта да кандидатстваме? Няма, стига да има сдружение. Има сдружение, ние сме съставили такова. Смисъл, до момента съм разписал 2 удостоверения в Люлин, има само 2 сдружения. Това е ваша информация да го кажа. Подали сме заявление и чакаме одобрение. Втори въпрос беше конкретно за тези 3 магазина, които са собственици на самия имот на магазинната част и извършват търговска дейност. За тях кой ще ги уведоми, че първо ще имат ли право на минимална помощ тези магазини 3 броя и ако няма, кой ще ги уведоми, че трябва да се платят саниране, защото кабинето едното е с балкан, там ще се санират, предполагам. Самият балкан ще трябва да се довърши до пространство и някой ще им кажат, че те трябва да се платят, ако трябва да се плащат от тяхна страна и така нататък. И тези магазини ще получат безвъзмездна помощ. Единствено, те трябва да попадат в обхвата на минимална държавна и минимална помощ. Тоест да не фигурират в регистъра за минимална и държавна помощ. Те се проверяват при нас в общината. Заповядайте, подобно за вас време ще направим справка и ще кажем точно за вашия казус, тъй като при юридическите лица е малко по-специфично поради тази причина, че се взима една и съща дейност. Тоест, ако дружеството, което изпълнява стопанска дейност при вас, във вашата етажна собственост изпълнява стопанска дейност на някакъв друг обект и трябва да счетем оборотите общо за цялото дружество. Затова заповядайте, ще върнем внимание специално на казус. Когато има в едно жилище живеят двама-трима братя и се водят собственици и двамата на идеални участници. При оформяне на документа пишат се по-отделно двамата или се пише единия? Пишат се по-отделно двамата и собствеността, квотата на собственост номинала, който е притежава на тази собственост. Ако само един присъства и е съгласен само един, се пише квотата на него да са идеална част. Една трета, една втора, една шеста и притежава. Благодаря. И тъй като в блока имаме около 12-15 общински жилища, там като описваме, пишеме името на наемател или пишеме общинско жилище? Те са наематели.
Столична община. Значи Столична община.